Къде ходиш ти, бе? Къде ходиш, те питам? На работа бях, мило. На работа ли? Виж сам, какво приличи, по кое време се прибираш? Колко е часа? Колко е часа, да питам? 10. Ку-ку. А като и 10 кукуичката, защо кука само веднъж? Ти какво искаш? Да изкукай нулата ли? Пак, аз вървя на зигзаг. Зиги, зигзаг. Пак съм се налёкал, пак. За червен като руснак. Ходя аз на зигзаг. Виждам двойно пак и пак. Пил съм пак. Бира